Long time no see! До сега решавахме се примери за 5 и 6 клас, вече пораснахме и ще решаваме за 7. Примерът, който съм написал е за разлагане чрез комбинираните методи и в частност допълване до точен квадрат. Добре, за да стане това допълване до точен квадрат, трябва какво? Да разпознаем квадрата. Сега ние имаме 4х на втора, което е 2 по х, цялото на втора, което пък това 4х е какво? 2 по 2х. И ние сега какво виждаме? От самата формула, която ние си знаем за а на втора плюс 2 пъти аб плюс б на втора, нали, а-то си е на лице. Тук имаме 2 от формулата. Ето ми го а-то тук и а-то тук. Нали. И оставаме б-то. Обаче б-то, то си е 4 по х. За да си остане 4 по х, значи трябва да бъде умножено по 1. Което пък е и нашето решение. А именно, че другия ми едночлен ще бъде 1. Обаче пък, за да не променям задачата, защото просто да си добавям единици или някакви числа, няма как, трябва да извадя 1. И се знае, че 1 минус 1 е 0. И сега имаме минус 15, трябва да си го припиша, защото пък трябва. Не мога да го изтрия. И сега какво се получава? Ами ето ми е формулата. Получава се 2х плюс 1, цялото на втора, минус 16. 16 пък от своя страна е 4 на втора и виждаме друга формула, именно сбор по разлика. И се получава 2х плюс 1 минус 4 по 2х плюс 1 плюс 4. И сега просто смятаме. 2х минус 3, хоп, и 2х плюс 5. Разложено е.